Устойчивите царевични хибриди от концепцията Optimum Aqua Max. За поредна година това беше акцентът на иновативната платформа Portfolio Farm на Пионер. Край добричките села Победа и Паскалево, събралите се земеделски производители видяха отличното състояние на царевицата, независимо от сушата в региона. 2015 година показа, че дори и при силно засушаване и вдигане на температурите над 35 градуса по време на цъфтеж и ранна фаза на наливането на зърното, Optimum Aqua Max царевищите хибриди се държат изключително стабилно. 16 до 18 реда в кочан, между 35 и 40 зърна в реда, почти няма абортиране или неопрашване на зърното, което фермерите могат да бъдат спокойни, че ще получат едни много високи добиви за условията, които имаме през настоящия сезон. При Optimum Aqua Max имаме няколко нови предложения. Това са P85-23, P99-11, P00-23, P99-00. Най-ранния 260 по ФАО е P85-23. Което е подходящ за отглеждане както в райони с висока надморска височина, така и подходящ за втора култура за по-късно засяване. От средната гама по ФАО в група 400 P99-00 е така един изключителен хибрид. Също 92-41 имаме отзиви от клиенти, че са изключително доволни като бърз старт на развитие, на първоначален растеж и така са доста очаровани от този хибрид. Хит за сезона е хибридът P0216. Хибрид доказал своето предимство през последните няколко години. Миналата година имахме изключително високи добиви от този хибрид в рамките на 1400-1600 кг от декар. Тази година на доста полета се надяваме да достигнем 1000 кг, дори да минем 1000 кг от декар, там където имаме ранна сеитба, добра агротехника, балансирано торене. Люпон Пионер е лидер в предлагането и на слънчогледови хибриди, като акцентът е на експресан технологията. Водещи хибриди там са P64LE25 и P64LE99. И двата хибрида са с пълна устойчивост на всички раси мана, генетична устойчивост, всички раси синя китка, които се срещат в страната. Потенциалът за добив при хибридите е изключително висок. През миналия сезон имахме добив в порядъка на 420 до 460 кг. Тази година 350 кг ще бъде един нормален среден добив. Говорим за масови площи, разбира се. P63LE113 е нов хибрид в този сегмент. Заради търсенето на високоолейнова селекция, Пионер ще предложи такъв хибрид. От следващия сезон ние ще предлагаме P64HE118, експрес толерантен, високоолейнов слънчогледов хибрид, олейнова киселина над 90%, масено съдържание много високо в рамките на 48-49%, устойчив на синя китка до раса Е и всички раси мана. И тази година с Portfolio Farm, фирма Пионер, доказа, че иновативната генетика има място по българските полета. Още повече, че природата поднася все по-тежки предизвикателства пред зърнопроизводителите у нас. Thank you.